1319 са актуалните работни места, обявени в бюрото по труда в Добрич към днешна дата. Основната част от тях са сезонни, в сферата на туризма. Най-много свободни позиции са обявени за Албена, близо 400, над 270 за Златни пясъци и 200 за Слънчев бряг. Освен в курортните комплекси, обслужващ персонал за туристическия бранш, се търси още в Бълчик, Кранево, Царево, Обзор и Каварненско. В отговор на нуждите на работодателите от квалифицирана работна ръка за летния туристически сезон, през април приключват обученията по професионална квалификация на първите групи безработни, включени в проекти от Националния план за действие по заетостта за 2015 година, партньорство с Агенция по заетостта. За придобиване на професионална квалификация по професии, свързани с туризма, се обучават 240 души от област Добрич. На 34 от тях ще бъде осигурена субсидирана заетост за период от 3 месеца в зависимост от резултатите, които покажат. Отново най-малко работни места са обявени за притежаващите трета квалификационна степен. Едва 5. За висшистите са 21, като повечето от половината са за лекари. За работнически професии местата са 99, като една трета от тях са за шивачи и обущари.